Здравейте хора, аз съм Алекс и добре дошли в първото ми видео в YouTube, където ще ви науча как да си изтеглите GTA San Andreas за Android, за таблет и за телефон, ама за iPhone не става. Така, като първоначално отидете в Google и напишите GTA San Andreas download какво? Download Android. И пишете GTA San Andreas download Android. И трябва да ви излезе това. Първото го отваряте и като го отворите трябва да изтеглите първото и последното. Като ги изтеглите, затваряте вече Google и идвате в Google Play. Пишете Зарчи. Ето го. И трябва да го изтеглите. Като го изтеглите, сега ще ви покажа. Като го изтеглите за арчивър, го отворете. И си преместете в уния неща, които ги изтеглихте в тука. Като ги имате тука, сега отворете тази папка, цъкнете я един път и цъкни разхивирай и компенсирай. След това, като е готово, горе ще ви излезе едно download и отворете вътрешна памет. Като сте го отворили, цъкнете Android, OBB и я поставете тук. Това, което сте копирали. И тук ще ви... Ако не знаете как да я поставите в тази папка, тук ще ви излезе едно друго, не плюсче, едно друго. Така, като сте готови, се връщате на папка Download, папка Download. Изчакайте. Така, тази папка и се връщате да отворите това. Тази иконката GTA San Andreas. И като отворите и я теглите. И сте готови. И да, GTA San Andreas ви е готова. Наистина работи, пробвайте го. Ако не стане, пишете нещо в коментарите и ще ви помогна. Не забравяйте само да се абонирате и да лайкнете, като искате да ме следите за още такива яки видеа, как да си изтеглим други неща. И следващата игра ще е как да си изтеглим GTA 3 за телефон. И това беше от мен. Приятно прекарване и чао-чао!